Здравейте, намираме се в къмпинг Идилево. Събитието е Back Explorer 3. А това са три дами, които спечелиха награда за най-креативни снимки, но за съжаление ги нямаше в призовото място. Следващия път може да са там. Така, представете се. Здравейте, аз съм Ваня Ганева. Здравейте, аз съм Евгения. Аз съм Ванета. Така, от кога, колко пъти сте идвали примерно в мотокампа да започнем? В този мотокамп конкретно? В Идилево. Много. Над 10. Сигурно. Значи не сте някакви, да. Любимо място е това. Така. Абсолютно. На други Зареждащо. събития на БАК присъствали ли сте или не? Да, аз миналата година Както бях помня, на Юрка. не знам аз за първи път. И аз съм за първи път. Хареса ли? Много, да. много зареждащо. Така, това е хубавата част. Кое не ви хареса градивната критика, ние се стараем да надграждаме. Като казвам под не харесва нещо, което може да се подобри, това не означава, че нещо не е хубаво или не. Но като игра, като организация, Всичко организация, абсолютно всичко беше на ниво. идеята ни е да надградим това и да го направим по-добро. Но в момента нямате нещо. Да, Така, ще не пишете, се ако имате сещаме. нещо. Така, по маршрута, какво ви направи впечатление, кое ви впечатли, кое не бяхте виждали? Тъй като че Не част сме виждали 43-я паралел. Вие не го видяхте. Това Ами, беше жок. единственото нещо, за което да се справим. Ами то с координацията е малко трудно, а и ви участвате за първи път, това са специфични неща, защото обяснение на листата не е ясно какво да търсите и къде да гледате реално и как се получава. За разлика от другите, те са на играк с тези неща и вече го познават. Така нещо друго да ви направи впечатление региона, как е... Много ни хареса, много китни, Много селища, живописно. да, въобще хубави пътчета. Даже сме очудени, аз лично съм очудена от настилката, запазени, почти нямаше нещо, което да ни притисни, черно никъде не видяхме, освен на нагорнището на мъжкия манастир, който, честно казано... Чухме там, че имало някакви да, така. От други да, участници е било интересно, как и да е. Хората са много приветливи, много усмихнати, ръкомагаха ни, приветстваха ни, където пътувахме, беше много наистина Супер, зареждащо. това. Вие от кога се познавате отбора? Тук ли си го направихте или преди? От миналата година по това време. Да. Бяхме на едно Пътешествие в Албания и там се запознахме и така се Трансалбания. паснахме. Да, и от тогава си поддържаме, да. Приятелството ви от тогава. Моторите ни запознаха. Ни събраха. Това е супер. Така в нормалния живот, като казвам извън моторите, с какво се занимавате? Аз съм store manager, това е модерна дума, в една чужда компания и мотора ми помага да си проветрявам главата. Антистрес, добре. Да, аз съм инженер в А1 България и се радвам, че успях да помогна малко път на мотокампа с покритието. В момента нашия оператор има Само прекрасно едно и аз съм на едно, така че ние се привилегироваме. Всичко друго умира там по перите. Абсолютно, да, и съм много доволна заради това. Това обяснява защо в мотокампа има толкова добра мрежа. Да, аз се чудих също, но от три оператора, защо е този? Да. Аз работя в Борика, правя платежната система на държавата. Да очакваме и банкомат тук някъде. Добре. Ай, това е да пожелая приятен път, се виждаме пак и И така много е. благодариме за това прекрасно изживяване. Следващия път отново. И не е верно, че нямаме награда. Вчера Виолета Иванова ни връчи специална награда в жейски отбор. Аз забравих да Искам да кажа, ви за благодаря, снимките че- също имате награда, само че там ще ги сложим в Facebook като албум и там ще обявим, тъй като тук няма как да... Аз неща, като ги правим движение. Знам, но тя си е ваша, обявяваме, тук ще бъде обявено на